приятели! Ние сме сините делфини от 4-ти Г клас, начално училище от СПС град Плевен. Миналата година беше организирана акция да изчистим България за един ден. Но ние не сме съгласни с името на тази кампания и затова решихме да я кръстим, да чистим България всеки ден. Според мен да чистим България за един ден няма да компенсира в който изхвърляме 364 дни в годината. Затова аз призвавам всички българи да изхвърлят буклуците на определените места и да оставят в общата разчета, защото ние българите имаме уникална природа и за да може да израбуваме, трябва да пазим чиста. Ще ви кажа една китайска пословица, ето я и нея. Ако всеки си ще пред своя дом, то всички улици щяха да бъдат чисти. Ние трябва да чистим всеки ден, не трябва само един ден да чистим. Хайде всички! Не искаме буклук! Не искаме буклук!